честваме празника, да си жива, здрава. Все така да бъдеш грижовна към бабите най-напред, защото без бабите не може. Да, не може. И видяхме, че една майката окъпа, ама не става нещо. Много деца вече нямат майки, бабите ще ги къпим, но най-напред трябва да минем през тебе. Ма гледам, че тази майка, дето такова нещо не беше много хас работата. Ама чудесно е, че в това време какво иска? Ами това време е много хубаво. Болна да лежа после, а? Докторе, няма не да се притесняваш, ще се излекуваме. Ще напишем една рецепта. Няма болни, днеска всичките са здрави, майки, баби и така. Докторе, малко ли много да покажа? Хайде, давай сега. Още малко. Можете да разбере празник още веднъж. Докторе, може, да. Вече... Чакай, че не сте пили сега. Да не го объркате на хората, баби, ще се повече майки направят. Да не объркате. Нямай. Здрави покрай тях. Да, разгряване, аз ще трябва да ми тръгнат. Мерси. Мерси. Айде малко да кухля. Взимай, браво, точно така. Кърши сериозно. Така. Заповядай. Мерси. Вземи ми нещо. Дръж го я. Дръж го сега. Дръж го и пи. После ще ядеш. Евангелие. Благодаря. На турбичка трябва да вземем. Ами трябвало, ама... Нямам да ти дам. Няма нищо. По-бързо. Кали някой дума, де? Казвам, да сте живи и здрави. Много И че да си благодаря. жива и здрава, дето винаги се отжектива. Червено вино да... Още от сега не изяваме. Докторе, до година ще изяваме по една година. Така. Значи така ще ни тръгне, че ще дойде.